Заповядайте. Виж, Да, заповядайте. Седете, господин професоре. Честит рожден ден. благодаря, господин Трифонов. С кого празнувахте, бихте ли казали? Празнувах в широк кръг, разбира се. Да. Аз, Да, разбирам ви. Стефка Берова Да. и Косаня Марчинкова. Браво, браво. Пуснахме си Лос Хемелос Така, да. и танцувахме валсове. Да. И то без да ни подкупват господин Трифонов с някакви долнопробни капиталистически Ферарита. Явно намеквате за конкурса «Танцувай с мен». Каква? Явно намеквате за конкурса «Танцувай с мен». Не, за танцуващия с вълци намеквам. Вие малоумен ли сте, бе, господин Трифонов, бе? Да. Абе, аз ви го казвам директно. Да. Този конкурс е жалко, аморално кълчене. Да. С комерциална цел. Добре, да не коментираме това нещо сега. Защо да не коментираме? Защото- Италианчета ли са? Да, и това са му деца, които учат в италиански лице. Благодаря, аз знам езици. Така Аз ли? съм лингвист, Да. ленгуа. Кажете нещо на италиански, айде. Attenzione, le parole Radio Torino. Аз знам и френски, ако искате да знаете. Да, разбрах И ви. японски знам, ако Да, искате. и как е на японски? Окей, добре. Знам и гръцки, ако искате. Я на гръцки да чуем. Ева, здравода! Но нека, моля ви, че нямам време. Подариха ли ви цветя за рождения ден? Кажете сега. Боже, Да. слушам и не вярвам на ушите си и Да. очите си, господин Да, Трифонов. Бе, как не ви е срам да говорите такива глупости, да, бе? Рано ми е да гушам букета. Бе, каква е тая неблагодарност, бе? Добре. Абе, идвам тука, вдигам ви рейтинга на вашето пошло предаване, а вие ме обиждате. Между другото, защо не пуснете тези хора малко грипна ваканция? Не мога да ги Верно, пусна. грипна Мога да ги ваканция. пусна. Само Георги съм го пуснал грип на Човек ваканция, трябва да защото се боли от грип. Те не могат да преболедуват, като не излизат от тука, бе. Така, винаги съм се чудил, що ви е така намачкан сценария, господин професоре? Това е сериозен казус. Излизате, не може ли някакви... Защото съм професионалист, разбирате ли? Да. Преди предаване аз чета сценария на глас, артикулирам. Да. Професионално, разбирате ли? Да. Сценарието увлажнява и после страниците се спаружват или накухърджват. Да. Но не е важен сценария, господин Трифонов. Важно е, че зрителите ме харесват. Ето, благодаря. Ето, че имаме зрител на телефона. Ало? Добър вечер! Добър вечер! Професора търся! Да, слушам ви! Професор Вучков! Да! Професоре! Да! Вие сте голям българин! Благодаря! Искам само да ви кажа Happy birthday to you! Абе, Аланколо, не можа ли да ми го кажеш на български, бе? Амано тези англоязични изгъзици, бе, уважаеми зрители. Не ви ли омръзна да бъдете половина англосаксонска култура? Дака няма да имам повече обаждания. И накрая Трифонов, господин Трифонов, понеже вие не ми подарихте нищо, аз искам да ви подаря най-новата си книга, която се казва "Проблеми при екстензията на захароаминолозния гел". Заповядайте. Моля, това аз го разбирам. Това какво е? Ще ви го обясня. Проблемите на захароаминолозния гел означава разтягане на локуми. Благодаря ви за вниманието.